E3 е събитието, което всяка година очакваме с нетърпение. Игрите, шумотевицата, мацките. Как мина тази годишното изложение за електронни развлечения, вижте сами. След продалата се в 4 милиона копия Watch Dogs, очакванията към французите от Ubisoft бяха доста ниски. Пресконференцията беше ударно открита с трейлър на Far Cry 4, изцяло посветен на новия злодей, наречен Паган Мин. В новата игра ще можем да яздим слонове и да играем в кооп с приятел, който не притежава играта. Ubi съобщиха също, че странната смесица от ММО и рейсинг игра The Crew ще се появи на 11 ноември. Пресъздадени са целите Съединени щати и е вкаран режим, наречен Factions, който ще предлага състезания от бряг до бряг. Assassin's Creed Unity ни очаква в края на октомври и по всичко изглежда, че ще бъде още по-добър от преди. Действието се развива по време на Френската революция и новия ни Хашишин се казва Арно Дориан. Той е значително по-пластичен от всичките си предшественици. Разбрахме повече и за Tom Clancy's The Division. В нея ще поемем ролята на група тайно обучени войници, които биват активирани от събитие наречено Разделението. Резултат от пандемия с неизвестен произход. Powered by PC Mania.